Здравейте хора, аз съм Станимир и днес ще реши да направя един туториал. То не е туториал, аз направих ревю на програмата, как да влезете в компа на някой приятел да го контролирате. Значи трябва да имате TeamViewer, който аз обясних в миналия клип, как се стегли, как се прави изобщо цялата инсталация. Така, влизате и трябва да ви изпише тук едно ID, което така, той трябва да ви издиктува, който аз съм написал, и паролата му, която аз съм написал също. И така, тискате логон и вече сте в неговия компютър. Петър, да се чуваш само да такова. И виждате, господа, как е такова. Влязах в компютъра му. Един момент. Виждате как дигам от неговия компютър. И ето му го неговия скайп. Там име всичко. И да, вече сме в компютъра. И той играе лига, разни работи там. Така. Окей. И... надявам се този клип да ви... не също имам да кажа, че трябва, за да може да му влезете в компютъра, той трябва да се диктува неговото ID или паролата му, която парола се ресва на всяко включване и изключване. И така, сега вече надявам се този клип да ви хареса, коментирайте, абонирайте се, оценявайте и чао!